Поверието гласи, че благославяйки двамата лекари, които не търсели земна слава, величие и богатства, Христос ги надарил с чудотворна целебна сила. Те давали здраве на душите и телата, ликувайки всяка болест, недъг, помагайки не само на хората, но и на животните. Братята били скромни, те не вземали от изликуваните болни нито пари, нито дарове, изпълнявайки строго съветите на Спасителя към апостолите. Затова получили от вярващите името безвъзмездни лекари, безсребърници. Над гроба им по-късно е построен храм, в който ставали чудеса. На тази дата, Българската православна църква празнува и едно от значимите събития в духовната история на България връщането на мощите на свети Йоан Рилски от Търново, в рилската обител. След смъртта си през 946 г. Йоан Рилски е погребан в рилската обител. Но скоро след това цар Петър нарежда мощите му да бъдат пренесени в Средец, днешна София. Вероятно тогава този първи и най-велик български светец е и канонизиран. През 1195 г. цар Асен тържествено ги пренася в столицата Търново. През 1496 г. след като получават разрешение от султана, монасите от Рилската обител връщат мощите на светеца от Търново в Рилския манастир.